Какво става тук? Аз съм Рекър и сега правя каналтура за един привезър, който се казва Darkcraft. Главният на Darkcraft е Stallpledge и да, започваме с каналтурата. Аз съм на 12, от почти 2 години играя Minecraft. Ще съм редовно в сървърът, от време на време ще снимам в него. Няма да създавам проблеми и да започваме с каналтурата. Никът ми е така Crasher Hicks. Ето е първата къщичка, лично по мой дизайн. Ето е как изглежда отвън. Ето тук две кучета. Ето я и отвътре. Тук има честове, не чак толкова скрити. Ето тук са печките, крафтинг тейбъл, отгоре е прилинк. Пак по същия. Ето пак честове. Тази къща е за 4-ма, ето. Легла, двоетажни легла, ето ги. Ето това е фермата ми. Ако ме приемат в сървърът, ще си направя такива ферми, точно по такъв стил. Ето тук ще си слагам, например, морковите. Ето тук е Nether портала, Nether Wallspake. Автоматичната ми печка. Ето сега ще ви покажа как действа. Например, взимате капстон, слагате отгоре. Ето тук от двата честа, от страните, където са, например, слагаме кол. Ето. Ето. Други пак. И то почва да се пече автоматично. Ето. Ето тук които са изпечени нещата. Това е другата къща, ето я как изглежда. Тя е също по мой дизайн. Ето и отвътре как изглежда. Ето тук честове. Тя е пак за двама. Пак печки отдолу. Брилинг. Тук често и съм си отбелязал какво ще има в них. Пак същото. Забравих, ето тук има крафтинг тейбъли, точно до лампите. И да, това беше от каналтурата. Дано ме приемат. Дайте един лайк, абонирайте се и чао!